Здравейте! Днес е 25 декември. Весела Коледа! Бъдете всички много здрави и много щастливи! Аз идвам отново с кутията на Дженис и адвент календара. Предните дни се позагубих малко, понеже имах технически проблеми, не успях да запиша няколко от последните видеа от Дженис адвент календара. Но обещавам, че при първа възможност ще наваксам с тях и когато мога ще ги пусна, за да видите все пак какви кутийки и турбички са останали неотворени и какво е имало в тях. Днес обаче искам да завърша Дженис адвент календара, да приключим тази инициатива и да видим какво остава в кутията накрая. Още в началото, когато замислях този проект, си мислех, че не искам накрая кутията да остане празна, след като сме отворили всички кутийки и турбички. И затова направих следното нещо. Всеки ден, в тези 24 дни до днес, аз пишех на малки листчета благодарности. Най-различни неща, за които се сетя, за какво съм благодарна. Просто искрени благодарности и за нещата, които са ме правили щастлива, и за тези, които не са, всякакви неща, които се сетя. Децата ми също се включиха и те написаха няколко от своите благодарности, написаха различни думички, нарисуваха неща, за които са благодарни, така че в кутията има неща, които са техен принос. И сега ще ви покажа какво се получи накрая. Кутия пълна с благодарности. Защо направих това и защо ви го разказвам? Защото искам да мотивирам и вас да си помислите за какво сте благодарни. Особено в тези последни дни на годината и когато наближава новата година, хубаво е всички да помислим за какво сме благодарни. Дали просто ще си го помислим, дали ще си напишем на листчета, в тефтер, на тетрадка или където и да е тези благодарности. Просто е хубаво да излъчим тази вибрация на благодарност към Вселената. Защото това е една от най-силните вибрации, които привличат чудеса към нас, привличат желаното. Когато ние сме благодарни за това, което имаме, Вселената ни дава много повече дори. Може би дори повече, отколкото сме очаквали. И важно е да бъдем благодарни не само за нещата, които ни правят щастливи. Дори в момента да сме в период, в който си мислим, аз в момента за какво да съм благодарен, то всичко се обърква, всичко върви накриво и така нататък. Винаги можем да намерим нещо, за което да сме благодарни. Винаги има някакви малки неща, за които да благодарим. А дори да няма такива, да не виждаме на пръв поглед такива, можем и е хубаво да благодарим и за тези, които не отчитаме като толкова хубави. Защото дори в началото да не го виждаме, обикновено тези неща, не толкова хубавите, ни помагат да израстваме и накрая, в крайна сметка, виждаме, че те са ни помогнали и са довели до нещо, което наистина накрая носи желаното или още по-хубаво нещо при нас. Така че моето пожелание е да бъдете благодарни все повече и повече. И понеже в тези 24 дни, докато ви разказвах за продукти на Дженис, всеки път завършвах с кратко пожелание или послание, сега отново искам да завърша с нещо подобно. Ще ви прочета едно мое стихотворение, което цялото е изпълнено с пожелания, които отправям към вас. Казва се наричане. Пиша думи по пясъка и ги пускам с вълните да тичат. Като веща магиосница с вятъра, те света да обходят, наричам ги. Да достигнат души зажаднели, за любов, светлина и за вяра. За спокойствие дълго копнели, за вдъхновение сладка отвара. Който иска търпение, пращам му. Който търси сила, да вземе. Всички търсят чистото щастие и мечтаят за точното време. Здраве носят вълните солени, лекота пръскат в сребърни капки. Свободата е в новото време.
обичта и прегръдките сладки. Всяка истина нека засвети, всеки мир да усети в душата си, да откриете своите пътеки, с лекота да се движат делата ви. В изобилие нека се къпете, благодарни да бъдат сърцата ви, с талантите свои да служите, да споделяте добротата си, да създавате верни приятелства, да си имате дом и семейство, а пред вас, ако има препятствия, да откривате отговор лесно, да показвате храброст, смирение, издръжливост, когато е нужно, а след бурите, природени, да излизате като по чудо. Ти си четката, моливът, средството. Допиши своите думички нужни. Нека сбъдне се всичко наречено. Нека хората бъдем задружни. Пожелавам ви всичко, от което имате нужда и което искате от тези пожелания да ви се сбъдне, или, както се казва в края на стихотворението, просто вие се допишете това, което желаете, защото вие го можете. Моливът, четката, всичко е във вас. Весели празници!